Аз тръгнах. Времето е супер. И супер съм развълнуван. Ами, приключението започва. Няколко минути по-късно вече съм на старата хижаком. Изобщо няма и да спирам. Продължавам нагоре към старта. Не мога да си сваля усмивката от лицето. Аз се изморих вече. Още не съм стигнал старта. Да свиквам. 10 дни минимум ще бъда много изморен. И точно това му е чара. Почти съм на билото. Времето е абсолютно прекрасно. Няма и следа от огромните дъждове, които заляха Берковица. Надявам се да остане така целия ден. Би трябвало. Всъщност аз доста дебнех прогнозата последните дни. Добре де, седмици. И поне в следващите 2 дни не би трябвало да има проблем. Насочвам се към връх Кон. Реших до старта да не тичам. Всъщност реших да внимавам много по целия маршрут и да бягам само тогава, когато е подходящо. Без значение дали имам сили или не. Мисля, че най-важното нещо, което мога да направя на Коми Емине е да си разпределя правилно силите. Така че не съм на състезание, не си отивам вечерта в хотела и да си почина. А винаги ще има следващ ден. И винаги следващия ще е по-труден. Така че целта не е да завършвам прибит и изтощен, а да се опитам да завършвам свеж. Така че на другия ден да мога да тръгна свеж. Не знам. Изкушавам се много, наистина. Много е бегаемо. Супер красиво е. Но пазим сили. Днеска деня би трябвало да е малко по-лесен. Така да е. Под по-лесен имам предвид. Имам около 55 км до хижа Тръстеная. Следващите 2 дни след това са доста трудни. Разбира се, имам и доста денивелация. Мисля, че поне 2000. Не съм сигурен точно. Но ако стигна по-рано, супер, ще имам време за повече почивка. Но в никакъв случай не трябва да бързам. Стигнах! Всички тренировки се отплатиха. Успях! Стигнах до старта! Предстоят ми 600 км до морето и мисля, че приблизително 20 000 метра изкачване през всякакви терени. Нещо, което никога не съм правил. Също така съм изцяло сам, поне към този момент и със сигурност и следващите дни. Това е. Да. Щях да забравя нещо много важно. Камъчетата. За който не знае, всеки, който прави Коми Емине, трябва да вземе 2 камъчета. Едното да остави за себе си, а
другото да хвърли в морето. Надявам се да успея да стигна от там. Каквото и да стане, поне съм опитал. Малко след старта чувствам се прекрасно. Силно се надявам днес да успея да си запазя силите, защото ме чакат 10 много тежки дни. Разбира се, още на първия километър обърках пътя. Нищо съм с страхове, но нищо фатално. Продължаваме напред. Всъщност това е най-готиното на Емине, на Коми Емине, защото си само напред. Не въртиш кръг, не се връщаш на старта, а е само напред. И постоянно си на всеки един час и на различно място. Различни гледки. Още от самото начало. С добрата стара хвойна. Ама реално те ненадраните крака не са секси. Така че нека има надрано, нека има хвойна. Дайте още хвойна. Всяка една крачка може да е бомба. А, не, мокро. Всъщност, днес дори си обух късметлийското бельо. Общо взето го имам от коджака я и на най-големите състезания си обувам него. Всъщност тогава не съм го и правил. Така си е и си ми носи късмет. И много бактерии и вируси, но и късмет ми носи. Влязох в супер красивата гора. Аз съм малко като малко дете в сладкарница. Радвам се на всеки километър. Вау, това е яко, това е яко. Ама това беше целта. Даже нарочно, понеже много пъти съм идвал по ком и нарочно много време не исках да стъпвам. И за да ми е вълнуващо всичко. Да, това е пътеката. Леко е обрасно. Ейо! А сега де? Надявам се насам. Излизам точно на Петрохан. Добре, първи чекпоинт готов. Малко пътеките са яко подгизнали. Оле. То няма минаване. Еми, предадох се и няма как. Просто няма варианти за заобикаляне и газих през цялата река. Това е. Какво имаме тук? Готино. Супер яко. Ама супер яко. Това е прословутата хижа, за която чувах, че е супер ограничена и затворена.
Мале, телове, неща. Но аз съм тука. И натам отивам. Мисля, че вече знам кой ще е най-добрият ми приятел на Коме мине. А това е часовникът. На моменти си прави катерици с мен. Но без него щях да съм изгубен още на първия километър. И не само. До вечера даже може и да го измия. Да се погрижа за него. Ето добра среща с бегачи. Да, наистина добра среща. Благодаря, момчета. Айде, успех и Благодаря. всичко добро. Чао! Току-що приключих с катеренето към Тодорени кукли и следва голямото спускане. Никога не съм бил тук. И е много готино. Да, между другото си намерих компания. Това не можах да снимам. Когато аз съм жената в цялата група. Добре. С компания е много по-яко. А това е за пробойник. Я бая лъскава. Вау! Абе, това миналото дни си имаш цел Не знам какво се е случило тук. Да. Абе, кратката пътека към Лакатник. Всяките гори, яките гледки. Когато момичета видят ягоди на Коме мине. Яко! Да се окъпя, да не се окъпя. Това е много красиво! Вау! Здравей! Здравей! Това вече е сам нагоре. Само че трябва... Един изгорен Коме минец. Ама наистина, докато почиваш, сянка. В момента, в който тръгнахме, мръсен припек. Тук е възможно малко да треспасваме. Може би ще го изрежем, може би няма. Писанчовци! Да. Не. Спокойно, няма.
Разбира се. Кома минейте пред огледал. Идваш на чешмата и... Мечта. Ще опитам да не се намокря. Цък. И цък. И... не. И цък. И цък. Намокрих се малко. Малко преди хижа Тръстеная. Бе! I'm hunting rabbits. Отдолу кал. Горе трани. Това е снимка. Тук не знам какво се е случвало, но... Не коприва, само не е коприва. Айде минавай. Между другото, добре. Извинявай за слънче. И каравана. Първия ден в турбата. Грижа малко за тия маратонки, че нещо не приличат. Трябва да изкарат още много бой. Първият ден към края си. Най-после съм в хижа Тръстеная. Хижичката е супер. Успях да се изкъпя, се оправя, има топла вода. Супер готино. Ще им да възстановим. Защото утре ни чака много тежък ден. Липсата на резултати винаги изглеждаше така. Заслужено. И имаше. Часът е 5:20. Оправям се. И след малко тръгвам за ден 2. Чувствам се добре. Мисля, че се наспах сравнително добре. Днеска ще е дълъг ден. Трябва да мина над 70 км с немалко денивация. Навън времето изглежда супер. И тък му излиза слънцето. Дайте малко време си се взема. И след малко ще се включа пак. Още преди да кажа добро утро. Купона започва. Тък му изпраните обувки. Не. Но няма и 100 метра просто от хижата с изпраните обувки. Ден 2
от голямото Е. Часът е, не знам, може би тъкмо стана 6 и вече съм на 3 или 4 километър. Днес целта е много сериозна. Трябва да стигнем до хижа Чавдар, което са над 70 км. Нямам идея какво ще ме очаква и днес. Но, ако е като вчерашния ден, супер! Много се изкефих. Супер зареден се чувствам. Имам чувство, че съм с напълно свежи сили. И нали, това е целта на Коня Мине. Всеки ден да се събуждаш така, сякаш е първи. Много ме кефи да бягам по изгрев, особено в такава горичка. Мале. Коприва, много коприва. Нека да не бъда парен, нека да не бъде парен. Тая коприва много хапе. Ей, това вече е за добро утро. Супер яката гледка. Мале. Тук една грешна стъпка и си много надълбоко в нещата. Задачата се пита как да мина от тук. Може би тук. Да. Има. Разбира се, че ще има и коприва. Yes! Ау! Не знам колко личи на камерата. Дано не трябва да го качвам. Направо изглежда страшно. Сега погледнах трака и трябва да го качвам. Сигурно ще е единственото останало катерене до края. Какво пък толкова? Сетих се за самата хижа. Тръстеная. Никога не бях идвал. Много е яко. Много е уютно се. Чувстваш се все едно си на гости на някой, а не в самата хижа. Успях да се наспя чудесно. Хижарите супер добре се грижаха за нас. Чудно ядене направиха. Изпраха ни дори дрехи. Напалиха ни печка, за да могат да ни съхнат обувките. И за сутринта ни направиха по един сандвич, който ме чакаше на масата. Че даже и кафета. Така че няма какво повече да искаш.
За сега всичко 6. Не, че имам някакви претенции. По принцип, каквото дойде, на места едно ще има, на места друго няма да има. Но е хубаво, когато някой те глези. Здравейте, коме минейки! Седнахме и за да можеш да настигнеш. Така е, така е. Че нямаше да можеш. Пак са разпънали дисагите. Едно мазолче спасяваме. Ама какво беше? Интересно. Дайте ми една глътка вода да пием. И аз също помислих. От тук ли? Да. Това виж това е готово зелено. Аз и такова смути си правя, даже 10 пъти по-зелено. Да. Стани, че пием мента. Як. Тук сме на свински тръс. Или всяко мое бягане също е свински тръс. Това е много яко. Няма как да не се снима. Какъв хотел има тук? Да, иначе чешмата е долу. Тук само ще оставим раниците и ще им си напълним вода. Яко. Димия става тук! Чакай, сега ще ви са маратонките по-добре. Сложи Как сме чехлите. по джапанки? Да, сложи джапанките на мокри и сега не може да се качи. О, не край, ни нагоре, ни Я. надолу. Не може, та просто... Добре, така ще стане. Ни видяли. Друга е мъжката ръка тук. Ето, ми да той като ме... Браво. Знам с тези кръки. Не се почитали гледат. Това е известната чешма Мечулица, като всеки промотира толкова много. Охо, колко много. Зад теб. Една много голяма. Тук се излиза на невероятен припек. Аз във всеки случай да снимам. Нали има изпусна? Оле, ти ви добре, че не се хлъзна долу. За малко. Okay. Абе, Малините. Вземи малко по... Да, надясно май. бабичка се потъва. Йоу. Ние ти прави партида, сега какво се оплаква? Нали знаеш, че аз съм по-тежък? Аз потъм, където и да стъпя. Не. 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 Ехе, има спасение. Да, също си изглежда. Да, смутито много добре върви. Оле, това го прива тук. Ооо! Видях го аз. Викай ти. Нека приближи. Викаме ли? Ма как ще приближи, бе, ви луджи? Ау! То си влезе в къщата. Мечка беше, нали? Да. Да, наистина видяхме мечка. Излезе, посрещна ни, изрева, изгони ни. И айде. Красивичко е наистина. Кончето ни е гид.
Моят най-голям враг. Копривата. Мразим коприва, човек. Мразим коприва. Километър, някъде 40. Катеря към Белият камък. Мисля, че така се казваше. Жегата бая се усеща. Ама бая. Много ме взима силите. Чувствам се леко изтощен. Нищо фатално. Просто да си мрънкам нещо. Все да се оплаквам. Да, ей там горе. Ей връх Мургаш. Ей тук. Много изтощен Петър. Ама излязохме от големите баери и започва голямото възстановяване. До след малко, когато пак почват баери. Но пък гледката е супер, де. Може би Белия камък е нещо символично. Може би автора искал да каже нещо с това. Или може би... Нямам никаква идея за какво говоря. Току-що бях уведомен, че онова горе е Белия камък. Дето е черно е Белия камък. Да, просто с надпис. Намирам за вода. Отпред би трябвало да има вода. О, виждам я. Има цяла река. Да видим. Мале. Време е за спа процедури. Ето го заслона, бе. Реновирания заслон на Зла поляна. Изглежда доста добре. Доста готино. Супер. Печиня? Съжаляваме, но трябваше да вземем по една вафла. Да. Спасителна е. Живото спасяваща е. Да, живото спасяваща. Да, просто благодарим на този, който е оставил вафлите. Да, наистина благодарим на който остава вафля на заслона. Чудо. Има сега. Ари бе, елата видя. Къде бягаш? Ела, ай. Нали си много гангстер, ела? Ай, едно в едно пред блока, бе. А така. Нямаше да се бия наистина с кравата. Да поясня само. 47, точно 12. Намираме от Мексика. Да, защото 14 години, бе. Кото море. Да, ето вижте, за първи път всъщност от Витиня се вижда морето. Прекрасно е. Да, също толкова зелено, колкото нашето. Голямото пускане към Витиня. И днес сигурно ще се мръква, но първите 100 са гътнати. Всъщност, винаги като минавах през тунела на Витиня, един от тунелите, винаги гледах картата и се чудех откъде точно ще мина. Това не е сигурно от половин година насам.
цена, аз никога пий. Всеки от нас изглежда абсолютно великолепно. Найс. Да. Ама те, като няма риба, и ракът е риба. Значи горе-долу равносметката е изхабени над 4100 калории. Ама тук ще възстанових с около 15-20 калории и нещата ще се случат. Мечка. Мечка, язовец, конче, кравичка и съвендачи. И това е. Като тръгнеш на кой мине, общото отваряш енциклопедията. Най-после Витиня. Остават само още някакви си 17 км с доста денивелация до следващата точка. Гледай, виж колко са закъсали. Да, няма да е толкова с умората. По-малко лимона не знам как е, мед слага. Супер е. Импровизиран възстановителен Здраве. пункт. Даш ми да пина? Естествено. Благодаря. На здраве, Ти ми да. носиш раницата, аз да ти дам да пинеш. О, в къде ми е сега зарядната батерия? На здраве. Браво. Да как не изпиш компот на комине, това е грех. Сладкото го оставам, да. Да, остави го. Той ще има горе. Меда ще взема. Пазарлък за чанта орехи. Ужас. А, да! Вече сме 4-ма. Значи усещам как се множим. Множим се. Да, множим се, ама не. Специално за YouTube. Паси голямото дърво. Това дърво е, тъй като го гледам, поне на 2 месеца. Тук след Витиня към хижа Чавдар, по-скоро към Рабаконак, е яко въртене и губене и всеки излиза от всякъде на пътеката. В днешния епизод обмяна на обувки. Виж там премести си. Я да видим. Не е добра идея да се сгъват краката след толкова километри. Май се заклещих. Да, заклещих се. Не, там не мога да видя. Взема помощ. Спокойно, ако нещо трябва помощ, аз снимам, не се притесняй. Ама ти снимаш. Виждам. Това са много интересно. При двама мъже. Ани ще ми помага, нали? Кой ще снима? Значи, сега ще ми помага. Прословутия паметник на Рабаконак. Ама малко късно стигаме. Да. Добър ден. Стигнахме до момента, в който като седнеш и край, всичко приключва. А нямаме право да сядаме. Щом съм опрял до лукчета. Изобщо никой, всеки като го питаш за коми не казва прекрасни гледки, чудесни хижи, прекрасно ядене, цъкаш си, бичаш си яляче, няма проблеми. Никой не казва баири, коприва, тръни, алергии. Защото се помнят добрите. Тежки раници. Лоши. Никой не казва, че трябва да се раница. Разбирам, че много ви харесва коме ми не. Да, аз въпреки всичко съм тук, нали? Супер много ме кефи, да. Аз харесвам всичко това. Извращения, да. Много яко. Ето го е, най-после. Исках да го видя по светло, ама... Малини, коприви. Оля. Точно за финал. Айде и мокри маратонки. Не, Джими, ние скъртиме добре. Това с тежки. Може.
нещо. Да, снимайте го. След 400 часа стигнахме най-после Хижа Чавдар. 74 хиляди километра. Нещата са на втрисане. А ние всичките сме убити. Добре, не той, но... Да, убити, пребити. Не сме ли? Сме, я не ги искам. За 70 и нещо километра сме на един сандвич и барчета. Къде е раницата синя? Долу я остави. И това е положението за днес. Трябва да ни много сериозно възстановяване. Сега е критично. Стигнахме до този прекрасен момент. Всъщност последно... Да, днеска към 10 сутринта изядохме по един сандвич и това е сега. Предполагам, добро утро. Днес денят ще е интересен. Спали сме няма и 3 часа. Ни предстоят много километри с ужасно много денивелация. Но, понеже аз трябва да стигна до Беклемето, е много вероятно да дръпна и днеска да съм сам. Поне ще опитам да дръпна по-напред. Иначе чувствам се доста по-добре от снощи. Ситуацията изглеждаше много критична. Не стана въпрос за отказване, изобщо даже. Така ще е всяка вечер, но просто наистина беше доста по-напрегнато. Иначе часът е много рано. Но пием по едно кафе и се потегля. Искаш ли дойш да живеем по въдичка? Да, не ми знам. Купона започва и всичко започва. И искаме мляко, и искаме мляко. Горького! Ти си в тяхна територия. Паметника под връх Баба. Отклоних се специално за това нещо. Виж къв бой рано сутрин, а? Да ни се хареса рано сутрин. Ей, да. После ще има и по-стръмно. Коме Минейки, какво ще кажете за днешния ден, като за начало? Като всеки ден. Пише на пес. Прекрасен. Разказва тук, че злато на България се намирало тук. Разбира се, прави Коме Мине злато на България в момента. Ето го цялото злато. Да. Ние на бързичко ще хапнем на кашана и почваме да катерим леко по леко. Няма бързичко хапване на кашана. Не. Никой никога не е хапвал на бързичко на кашана. Верно. Сега искам да знам историята на... Какво се е случило тук, за да има две такива обувки? Айде на кашана! Айде! Стигнахме! Давай, че не следиме. Ти какво ще мислиш? Ще не следиме ли? Абе, що си? Събирам слънчеви очи. Ела да събираш малко денивелация. Айде. Намасте. Така, дави. Чакай. Айде, че и ти де. Айде. Няма измама. Тук комаминейците са абсолютно на почет.
Голям образ просто. Такава грижа. Наистина като нейни деца ни третира. Ето тук му случая пътека. Такъв зверски бъер е тука. Право ще се обърна наобратно. Него ако си ти се пие тук, директно. Ония ръби с тия косица. Да, там. Разбрано. Айде. Айде, Ами, успех. Айде, чао. се... най-късно утре сутринта сме заедно. Еми да. Мале. Ей, това всичкото от край до край трябва да го мине, че и още доста зад него. Еха. Вече съм соло, поне за този ден, защото целта е да стигна до Беклемето. Това е невъобразимо много път. Не знам как ще се справя, но жив умрял, трябва да стигна оттам. Защо? Защото родителите ми са толкова готини и понеже съм от Троян и се съгласиха да ми качат караваната и да мога да спя на Беклемето. Това е супер яко. Ще мога да си сменя дрехите, ще мога най-вече да сменя обувките и надявам се да мога поне тази нощ да се наспя, въпреки че нищо чудно пак някъде по късни нощи да стигна на Беклемето. Не успея изобщо, разбира се. Но има сигурно едни 12 часа до тогава. Правя каквото мога, да видим. Току-що осъзнах нещо. Че аз съм трети ден на Ком Емине. Това, може би за последната повече от половин година, си мечтаех да дойде. Точно как ще минавам този участък. Всичко е супер. Какво като се изморя? Да, до вечера може би ще стигна по нощите, да. Вече сигурен, че ще ме втресе като стигна докъде трябва. Но постижението е много голямо. Аз съм вече на Ком Емине. И го правя. Нещо, което им беше мечтал толкова много години. А го планирах в последните 7-8 месеца сигурно. Найс. Мале. Ей, такива бъерчета май следват се. По 300, по 400 метра на един път. Вау! Ето го е. Голямо катерене падна тук. Връх Косица. Косица. Не знам, човек. Имам само още 430 върха.
може да се случи. Много ми се иска преди полунощ да стигна до времето. Не знам доколко е реално, но правя каквото мога. Това е хижа Планински извори. Така да е, всъщност някога май е било хижа. Ако изобщо е стигало до хижа, в момента по-скоро е конюшна, кръварник. Нещо от този род. Но не тя е ключовата точка. Тази хижа означава, че съвсем наблизо са 5 чучура. Една огромна чешма, от която аз си не пълня вода, защото стоя без вода вече доста време. От Кашана до Планински извори е доста тегаво, доста бери има. И колкото и малко вода да пия, буквално си намокрям устата, просто водата изчезва. Трябваше да напълня третата бутилка, но сигурно сега ще го направя. Ето тука. Това е чешма 5 чучура и днес е моето спасение. Сандвичестите от мама Данче, човек. Нямам думи да изразя топлите си чувства в момента. Страшно. Времето стана купон. По-красива гледка с коне не съм виждал. Много са. Стотици. С малки кончета. Пряко включване от Старопланинското конче. Много е готино. Гледките са супер добри, откъдето и да погледнеш. Малко е по-технично. По принцип може да се мине в топло време и по долна пътека, която не ви прекарва през ръбовете тук. Но, въпреки че нямам време, избрах да мина от тук, защото е много яко. И да ме вкарва адреналин. Ами сега няма на къде. Ау. Ау, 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 ау. Ау. Преди малко си изядох последната храна. Един прекрасен флапджак. И това е. Няма повече. Аз съм подвежен. За съжаление, не на слизането, а преди качването. Тоест аз имам да кача вежен. Оттам, вече като стигна до Ехо, по принцип доста ще бързам, защото наистина времето ми притиска. Но ако нещата са много зле, мога да хапна в Ехо. Вода имам за сега. По принцип подвежен има една чешма, но се слиза доста надолу. Разказвам играта, но аз разказах неговата. Най-високия връх за днес е направен
Сега пускане към Ехо. Мисля, че около 10 на километра. Надявам се преди 9 да стигна и тъмно тръгна към Коза стена и... Ехо! Всъщност не. Там далечината е. Ехо! Почти сигурен, че ще стигна по светло на Ехо, като бая не ме устройва. Ако мога поне да вляза в гората под Ехо към Коза стена на светло, би било чудесно. Там обикалят много животни. Толкова са ми натрапени краката вече, че едва бягам. Нямам търпение си смени обувките. Къде ми беше акъла да тръгвам с тия тънки обувки за толкова километри всеки ден. Всъщност се чувствам доста добре, като се замисля. Освен това с краката. Затичвам се, понеже са супер натрапени и усещам страшна болка долу в главата. Аз се чувствам окей. Чуя се дали ако смени обувките, като смени обувките. От една страна нещата няма да се оправят, от друга страна с обувки, с които съм свикнал много. Да се направя някаква контузия. Между другото, залеза е супер. Не знам камерата колко може да го хване, но невероятен е залеза просто. И така ще заляза докато съм по билото. Е тази чешма, която по принцип се води пресъхнала малко преди Ехо. Бая спаси положението. Мали. Тотално смазан се чувствам. А имам още супер много. Правя го всичко това в името на добрата почивка тая нощ и готиното ядене след 600 часа. Не мога да си позволя да спирам нито по Ехо, нито по Коза стена. Общо взето натискам колкото мога. За съжаление не е много. Но надявам се този проблем скоро да бъде разрешен. Вау, това беше стряскащо. Така, ето е хижа Ехо. Много, ама много бих искал да си взема нещо за ядене там. Обаче докато поръчам, докато стане, докато го изям, колкото и да съм бърз, 30 минути заминах, може би и повече. Това е време, което не мога да си позволя. И продължавам. Мечо! Хижа Ехо! Къде е Мечо? Вау! Тъмно, с високи хвойни, примесени с коприва. Това е някакъв особен вид жестокост. Навсякъде се виждат само светещи очи. Страшничко. Добре, че имат лопки да разбера, че са крави и коне. Ама на камерата не се вижда, обаче навсякъде светят очи. Като се обърне направо бая крипи. Нали ще се види на камерата? Кон, сви се. Хей, кон. Кончето, моля и то. Айде кончето нагоре да поема. Добре. И покрай мен става. Но винаги тази табела я гледах
И съм си мислял кога ли ще я ползвам по предназначение. И ето, вече я ползвам. Сега наливам вода тук, защото просто нямам никаква. И с всички последни сили към пеклемето. Човек, овчарско куче ме лае, дано не се засили насам, защото направо ми я спука на работата. Почти 12 през нощта е, а аз катеря по пътя от Козя стена към Беклемето. По едни много технични терени на челника. Мале. Насяка светят очи, кучета лаят. Силно се надявам на един паметник да няма стадо крави, защото там има 2 овчарски кучета и това би било най-големия ми кошмар. Точно кравите са тук и 2 кучета. Най-големия ми страх се сбъдна. Нямам нищо в мен, с което да мога да се отбранявам и затова взех просто някакви откъснати неща. Ще взема някакви пръчки тук. Той не е яко. Не! Здрасти! Ти това моето момче. Мали.